Здравейте, гледате новините на канал 3 в сряда, 12 февруари. Аз съм Яна Мойсеева. Прокурори и полицаи влязоха в ресторанта Грост в центъра на София. Акцията по всяка вероятност е част от разследването срещу групата на Васил Божков. Ресторантът е собственост на близкия до него бизнесмен Александър Тумпаров. Той е на свобода срещу рекордната парична гаранция от 1,5 млн. лева. Как протича акцията в емблематичното столично заведение, ще разберем сега от Мариана Турманова. Добър ден! Добър ден, отново акция на прокуратурата и МВР. Този път в центъра на София, в известния столичен ресторант Грост, който може да видите зад мен, собственост на бизнесмен Александър Тумпаров, който обвиняем заедно с бизнесмена Васил Божков. Към момента това, което може да видим тук, само е, че ресторанта е затворен. Има коли на прокуратурата и на МВР, както и органите на реда следят за това никой да не влиза и не излиза. Официална информация все още към момента нямаме. Но какво знаем за Александър Тумпаров? Той е на свобода срещу рекордната парична гаранция от 1,5 милиона лева. Бизнесменът има двумесечен срок да я плати или да я обжалва. В момента Тумпаров се намира в болница заради проблеми с здравето. Според прокуратурата, Васил Божков и групата му са ощетили държавата с над 550 милиона лева. Какво още знаем за Александър Тумпаров? Той е сред основателите на Евро футбол и подобно на Георги Попов е сред близките бизнес партньори на Васил Божков. Освен тях, тримата обвиняем по делото са колекционерът и бизнесмен Борис Бекяров, който беше заловен преди 10 дни в Виена, както и бившият шеф на Държавната комисия по хазарта Огнемир Митев, задържан за постоянно в ареста, и настоящият и шеф Александър Георгиев. За сега продължаваме да следим акцията тук в центъра на София. Очаквайте подробности в следващите ни емисии. Мариана Турманова, благодарим ти за информацията. Главният прокурор Иван Гешев възложи на Държавна агенция национална сигурност извършването на пълна проверка на приватизацията в България от началото на прехода до сега. Тя трябва да обхване всички сделки и последвалия върху тях контрол. Служителите на ДАНС трябва да установят как е била водена цялата документация по текущия следприватизационен контрол. Проверката ще обхване всички приватизационни сделки, извършването на плащания по тях, независимо от вида на платежните средства. ДАНС следва да установи събрани ли са предвидените в приватизационните договори неустойки, лихви, обезщетения и банкови гаранции в случай на тяхното частично или цялостно неизпълнение. В тази връзка следва да се установи извършвани ли са действия по разваляне на приватизационните договори в случай на тяхното неизпълнение. Подкрепа за искането си главният прокурор получи от депутатите в парламента. За да има справедливост, това, което прави в момента главният прокурор, аз съм убеден, че той търси справедливостта. Смятам, че съвсем правилно. Поздравяваме главния прокурор за тази инициатива. Дано най-накрая истината за прехода да излезе наяве. Проверката да бъде всеобхватна, да има справедливост и да се носи отговорност. Свеж вятър да повее откъм прокуратурата. Браво, поздравления, адмирации. Приветстваме идеята на прокуратурата. Прокуратурата да направи преглед и анализ на целия период на приватизация, който се състоява в страната, защото има много различни коментари по тази тема, включително и внушения, и интерпретации. Реакция имаше и от страна на държавния глава. Ако успеят, ще ги поздравя. Това е важно също. От прокуратурата заявиха още, че ако в хода на проверката се установят достатъчно данни за извършени престъпления, ще бъдат образувани досъдебни производства. А при проблеми ще бъде уведомено обществото за нанесените щети. Гласуваме с машини на парламентарните избори до година. Правителството реши да купи 15 000 устройства, но не е сигурно, че това ще отмени използването на хартиени бюлетини. Все още не е ясно и колко ще струва новото оборудване. Премиерът обясни, че правителството предприема тази стъпка, за да не бъде обвинено, че не желае машинно гласуване. Да, ще похарчиме много пари. Не съм убеден, че това ще се реши нещо, но сега парламента трябва да уточни, като има машинно, ще има ли хартиено, ще се дублират ли, къде ще ги държиме, къде ще ги съхраняваме. Вицепремиерът Томислав Дончев обяви, че вече се работи по въпроса. Трябва да бъде взето принципно решение кой от съществуващите три типа, не говоря за производители, три типа машини да бъде
да бъде използван. За мен е глупост да поддържаме две паралелни системи. Това прави изборите необосновано скъпи. Депутатите подкрепиха решението на правителството. Мое лично мнение е, че бюлетини следва да има. Важният въпрос е какъв вид машинно гласуване евентуално ще се прилага. Нека да се запознаем. Има различни модели, различни видове машинно гласуване. Грешката им беше, че в бюджета за 2020 не ни послушаха да включат средства за машини. За нас машинното гласуване е просто червена линия за честността на изборите. Според президента Румен Радев, машинното гласуване е действие в правилната посока. Ако искаме да имаме машинно гласуване, сега трябва да бъде обявена обществената поръчка за закупуване на машините, така че това е действие в правилната посока. Според действащия изборен кодекс, парламентарните избори до година трябва да се проведат само с машини, освен в секциите с под 300 избиратели по списък. Същото важи и за всички следващи президентски, парламентарни и европейски избори. Управляващите оттеглиха идеята си съседите да дават съгласие за отдаване на имот за краткосрочно настаняване в жилищните сгради. С промените в закона за туризма депутатите въведоха олекотен режим на регистрация за този тип имоти. С още информация включваме Заприян Запрянов. Добър ден! Добър ден от кулоарите на парламента. В крайна сметка от ГЕРБ отстъпиха от спорната си идея собствениците на апартаменти задължително да регистрират своите жилища, ако искат да отдават своите имоти под наем. Поправката в закона за туризма беше предложена между двете четения в пленарната зала. Миналата седмица на икономическа комисия загласувах повечето депутати. Днес обаче от ГЕРБ сами оттеглиха своето предложение, което вменяваше нови изисквания към собствениците на апартаменти. В момента всички апартаменти трябва да се регистрират, за да може да бъдат отдавани под наем. Трябва да се заплати и патентен данък между 25 и 200 лева. Повече по темата чуете от ресорния министър Николина Ангелкова. Особено когато говорим за изключително облекчен режим клас В, новосъздаден, пак повтарям, само единствено за апартаменти и стаи за гости, е по-добре това изискване да отпадне, за да може да се извършва наистина регистрацията само с едно заявление, декларация към съответната община, на чиято територия се намира даденото място за настаняване. С законопроекта се въвежда и професията ски учител, както и регламентите за ски училища. Междувременно отпадна продуктовото зониране в националните курорти, което беше заложено в закона за туризма. Това е от тук. Информация на Заприян Запрянов. Благодарим ти. Столичният инспекторат и пътна полиция започнаха проверки за вредните емисии на коли и камиони в София. Те ще се извършват с нови газ-анализатори, които измерват доколко превозните средства замърсяват въздуха. Проверките трябва да установят дали отделените вредни емисии отговарят на екостандарта на автомобила. Дали евростандарт отговаря на вредните емисии, и това е според еврокатегорията на автомобила и възрастта на автомобила. Проверките с газ-анализаторите отнема не повече от 30 секунди. Първо газ-анализаторът трябва да влезе в режим, трябва да се калиброва в рамките на 2-3 минути. След като се калиброва, вече влиза в режим на работа. Измерването става след като сондата се вкара, има си инструкция за експлоатация, която се вкарва 30 см в аспуха и се измерва от порядъка на 30 секунди. 30 секунди измерва, след това се разпечатва през принтера и ако е извън нормата, се задима основание да спираме движение. От началото на годината проверките се извършват ежедневно, главно по централните булеварди, както и на входовете и изходите на София. В същото време от столичния инспекторат проверяват мръсни ли са гумите и ходовата част на камионите, които се движат в София. От началото на годината са извършени 96 проверки, съставени са 14 акта за установяване на административно нарушение, като тенденцията показва, че устойчиво намаляват тези нарушения, тъй като повечето актове са съставени още в началото на годината. След това видяхме една тенденция, че водачите на моторни превозни средства наистина почистват добре техните автомобили. Проверките ще бъдат безсрочни, тъй като се смята, че 60% от замърсяването на въздуха идва от колите. От света предполагаеми писма-бомби избухнаха в пощенски клон в Амстердам и в помещения за сортиране на пощенски пратки в град Керкраде.
При инцидентите няма пострадали, съобщават от местната полиция. Органите на реда разследват поредица от подобни случаи от 3 януари насам. Предполага се, че изпращачът е един и същ. Тогава 5 нидерландски компании, базирани в Амстердам, Ротердам и Утрехт, получиха пратки с бомби. Никоя от тях обаче не избухна. Втори пореден ден здравните власти в Китай отчитат намаляване в броя на заразените с коронавирус в рамките на едно денонощие. Починалите също са по-малко в сравнение с предходните дни. Въпреки до някъде положителните новини, Световната здравна организация предупреди, че новия вирус представлява глобална заплаха, потенциално по-голяма от тероризма. През последните 24 часа в континентален Китай са били регистрирани 2015 нови случаи на заразата, което е спад за втори пореден ден. Починалите са 97, като ден по-рано те бяха 108. Общият брой на заразените е над 44 000, а на починалите около 1100 души, което означава смъртност от 2,49% на фона на над 3% вчера. Коефициентът на смъртност при коронавируса е по-нисък от този на вируси като SARS и MERS. Степента на смъртност от SARS, например, беше от 8 до 10%, а тази на MERS беше над 30%, почти 40%. Степента на смъртност от новия коронавирус в момента е около 2%. Междувременно нови 39 случая на заразени хора с коронавирус от Китай бяха регистрирани на борда на круизния кораб Diamond Princess, поставен под карантина близо до японския град Йокохама. С това общият брой на заразените на борда на кораба е достигнал 174 души. Така лайнерът се превърна в мястото с най-голяма концентрация на заболели извън Китай. Междувременно директорът на Световната здравна организация предупреди от Женева, че новият вирус представлява глобална заплаха, потенциално по-голяма от тероризма. Вирусът продължава да взима човешки животи, а извън Китай вече достигна в 24 държави. 99% от заболелите са в Китай, поради което новият щам представлява огромна заплаха там, но също и в цял свят. И не забравяйте, вирусите могат да нанесат много по-сериозни щети от всяка терористична дейност. Към момента се изчислява, че ваксина за коронавируса ще има чак след около 18 месеца. Поради това до тогава трябва да направим и невъзможното с наличните средства, за да спрем разпростирането му. Втори ден около 400 медици, учени и следователи от цял свят обсъждат в Женева как да се ограничи коронавируса, как лечението да стане по-ефективно и как би могло по-бързо да бъде разработена ваксина. На форума, организиран от Световната здравна организация, новият щам се здоби с официално име – COVID-19. Сенаторът Бърни Сандърс спечели с минимална разлика първичните избори на Демократическата партия в американския щат Нью-Хемпшир. На крачка зад него се класира Пит Бутиджич, а едва на пето място изостана Джо Байден, който иначе е смятан за фаворит на национално ниво. Гласуването в Нью-Хемпшир е част от дълъг процес по избор на партийна кандидатура, който ще приключи през юни. Официалното име на номинацията на демократите ще стане ясно на Конгреса им през юли. А след хаоса на първия вод в щата Айова преди седмица и тогавашното му спорно второ място, днес Бърни Сандърс определи победата си като очаквана. И отново подчерта, че се смята за победител и в Айова. Тази победа е началото на края на Доналд Тръмп. Победихме и в Айова, и в Нью-Хемпшир, ще победим и в Невада и Южна Каролина. И нека ви кажа, кампанията не е просто с цел да победим Тръмп. Насочена е към цялостна трансформация на държавата. Към куража да променим Уолл Стрийт, застрахователните компании, фармацевтичните, енергийните, армията. Доскоро никому неизвестният 38-годишен Пит Бутиджич от своя страна също изрази задоволство от резултатите до момента. Намираме се в щат, чието мото е «Живей свободно или умри». И ето, вие решихте. Благодарение на вас ще кажа на всички, които ни призоваха да се откажем. Оставаме тук и то задълго. А президента Доналд Тръмп спечели битката сред републиканците с убедителните 87%. Безапелационна победа той постигна и миналата седмица в Айова. И за разлика от щаба на демократите, при републиканците нещата са почти сигурни още от сега. Тръмп отново ще е техният кандидат за държавен глава на изборите през ноември.
Сега вижте и най-важното от спорта с водещ Цвети Гагарова от мен. Хубав следобед!